Матчът в Дупница между Марек и Нефтохимик започна с хубав жест от страна на феновете на домакините, които подариха икона на старши треньор на Нефтохимик, Найден Найденов, който бе начало на дупнишкия тим в последните 6 години. На полето двата отбора трябваше да се изправят един срещу друг с мисълта, че най-вероятно ще бъдат съперници и в четвъртфиналите от плейофите в Суперлигата. Домакините стартираха мощно матча и поведоха с 4 на 0 точки. Те запазиха страхотното си темпо през целия гейм, в който почти непрекъснато водеха в резултата. Разпределителят Георги Топалов умело дирижираше атаките на своя тим, подпомагани от доброто посрещане на съотборниците си, и Марек изглеждаше като отбор, способен да поднесе изненадата в матча. Гостите пък търсеха начин да превключат и да преодолеят първоначалното подценяване, което допуснаха в редиците си. В края на гейма Марек стигна до 24 на 23, но на свой сервис домакините не успяха да се справят с атаката на Нефтохимик – 24 на 24. Опитът и класата на гостите си казаха думата в тези минути и те успяха да измъкнат гейма след 27 на 25. Марек обаче не се предаде. Във втория гейм дупничани продължиха в същия агресивен стил и макар да допускаха и много неточности, успяха отново в отделни моменти да трупат предина. В средата на гейма обаче гостите изравниха резултата. Марек стигна отново до точка за печелене на гейма, отново както и в първия гейм, при 24 на 23. Сега обаче играчите на Иван Тасев успяха да затворят гейма след точка директно от сервис и грешка в посрещането. Третия гейм Нефтохимик обаче наложи волята си. Гостите вдигнаха оборотите, подобриха сервиса и посрещането си и резултатът не закъсня. 25 на 22 и 2 на 1 гейма за Нефтохимик. Иван Тасев потърси промяната, вкарвайки в игра Светослав Иванов на мястото на Малинга. В четвъртия гейм Марек отново имаше своите моменти. Все пак Нефтохимик демонстрира достатъчно солидна игра и в защита и в нападение, за да се поздрави с победата. В щаба на Марек останаха доволни от силната игра на отбора и дори видяха шансове за успех в плейофите в Суперлигата, които по всяка вероятност ще изправят двата състава един срещу друг на четвъртфинал. Въпреки че ни победиха, смятам, че са един удобен противник за нас. Там ми ги победихме в тях, сега играхме успешно, така че имаме своите шансове на края на сезона да изплуваме. Тръгнахме, както в много от мачовете, много силно, но имам там в един от постовете сериозен проблем, който не можах да реша през цялата година. Спечелихме трудна победа. Бях сигурен, че ще е тежък мач. Не играхме максимално концентрирани. Срещу нас отбора на Марек играе освободено, защото те няма какво да губят, нали? И затова очаквах, че ще бъде така. Важното е, че успяхме да излезнем от така до наистина тежка ситуация, защото можеш и първия гейм да го изгубим, и втория го изгубихме и да спечелим матча, защото за нас пък беше важно този матч да го спечелим, за да можем така да си подсигурим първото место.